Здравейте, маняци! Днес ще направим ревю на един Solid директно от Барселона и това ревю ще е малко по-различно. И така, маняци, маркера е Solid Solidos. Много испанско ми звучи. А зад мен е Sprout от Lot Crew. И той ще ми помогне, ще ми даде наистина истинска оценка, защото е човек, който много бомби, много използва маркери и ще ми каже дали наистина този маркер е много як. И така, Solid маркер, един от най-универсалните оръжия на един уличен воен. Да, това нещо рисува на всичко: дъжд, сняг, метал, хартия, на каквото се сетите. Ни тече, не размазва, нищо не прави по твоите дрехи, кожа. Като цяло е много яко нещо. Те лъжат, този Solid е отвратителен. Драги вандали и хора на изкуството, не ми е първият път, когато да фащам Solid маркер, но точно този вид са малко на меката страна на солидите, доста задират, така да го кажем. Все пак второто име на солидите е Streaker. Това е нещо нормално да се случва при този тип маркери, но този е един от по-бързо заминаващите. Няма да ви лъжа, приятели, този маркер не ми харесва. Направихме горе-долу 5-6-7 тага. Маркерът е на половинчато състояние горе-долу. Острият му връх вече е незабележим. Прилича на лепило за хартия, такова каквото сте използвали в училище. Същият е и механизма. Бих му дал оценка от скалата до 10, по-скоро 4-5 най-вероятно. Ползвал съм и преди солиди, това не е един от най-силните ми избори. 4 от 10, нали? 4 от 10. И аз ще му сложа оценка 7 от 10, а ви колко бихте му дали на този маркер? Бихте ли си взели такъв да го пробвате, поне да му дадете шанс, или бихте го подминали? Напишете в коментарите и до следващото видео.